Здравейте на всички! Днес с днешното видео искам да ви покажа заявление, декларация. Това е заявлението за детски надбавки. Надявам се да ви бъда полезен с това видео и така. Ето тук горе, което съм оставила празно, се попълва, нали, трите имена, фамилията на майката, за личната карта, адреса, телефона и така нататък. Така, другото, което е, ето тук, аз, както виждате, съм ги заградила. Всъщност съм заградила само първото, че съм осигурена. Всичките други въпроси съм оградила с не. Така, след това продължаваме малко надолу и е декларирам. Това е относно бащата на вашето дете. Всъщност, ако живеете с бащата на детето, нали, ето тук си попълвате данните на бащата. Ако пишете не съжителствам с бащата на детето на един адрес, това просто не се попълва. Ето тук отдолу, нали, са трите имена на вашето дете, е генето и гражданство и дали учи или не. Това е според зависи, ако детето ви е ученик. Да преминем на другата страница. Ето така, на тези въпроси, общо взето, аз съм отговорила с не. Другото, което е ето тук на седма точка, е детето дали е имунизирано. А така, че аз съм написала, че детето е имунизирано. Имаме абсолютно всички ваксини. Ако вече детето, нали, не е имунизирано, се пише не е имунизирано и така нататък. Така, другото, което е по-надолу, е за месечните доходи на вашето семейство. Понеже аз все още съм по майчинство и няма как да попълна, защото дохода ми е нулев, разбира се, защото съм по майчинство. Ето тук на тези въпроси, този съм си го подчертала, защото само тук съм написала да, а на другите не, защото все още аз съм по майчинство. Няма как да напиша доходи, които всъщност нямам. Та, ако вече ви е свършило майчинството и, нали, сте на работа, според зависи кога ви е свършило майчинството, кога ще подавате за детски, трябва да погледнете бележките, да видите за сумата. 12 месеца назад се връща дохода, така че е хубаво да си вземете всичките бележки. А на тези също, на 12, 13, 14, 15 въпрос, аз съм отговорила с да. След това да преминем на другата страница, на 6, ето така изглежда, на 16, 17, 18, 19, 20, 21 съм отговорила с да. Това е просто един формуляр, който съм взела. Така, ето тук отдолу пишете вашата банкова сметка, ако искате да се превежда по банкова сметка. Отгоре също пишете по същата банкова сметка и сега ще ви кажа защо. Защото когато за първи път отивате да подавате документи за детски надбавки, както знаете, там се носят вашата лична карта, акта за раждане на детето, за 12 месеца назад доходите от работодателя, дали детето има всички имунизации направени до момента и за личен лекар, че детето ви има личен лекар. Ако за втори път подавате декларация за детски надбавки, това означава, че вие вече в системата фигурирате и трябва да занесете само доходите с 12 месеца назад. Другото, което е, трябва да занесете и отново от личния лекар за всички ваксини и имунизации, пак казвам, ако има детето. Аз бях взела също така за всеки случай акта за раждане, сметката на банката, но ако вече, пак казвам, подавате за втори път, просто ето тук на... само секундичка, извинете. Ето тук пишете, нали, IBAN-а по вашата сметка, по същата банкова сметка, т.е. че няма промяна и по нея да ви превеждат паричките. Така, ето тук отгоре е името на банката, на която вие давате IBAN-а, Raiffeisen, Пощенска, ДСК и така нататък. И вече ето тук си пишете декларатор, нали, вашите имена, дата, град,
година и подпис, разбира се. А ето тук това вече си го попълва лицето в службата. Така че надявам се да ви е било интересно, да съм успяла да ви помогна с каквото мога. Просто ето това е заявлението, пак казвам, заявление, декларация за детски. Пожелавам ви успех, надявам се да сме ви били полезни и днес. Хубав и приятен следобед ви желаем!